Здравейте, казвам се Стела от студио за йога и пилатес Сенси. Днес ще ви покажа, може би, една от най-известните йога асани, Ардха-мукха шванасана или куче гледащо надолу. Позата може да се изпълнява и от начинаещи, но постепенно. Заставаме на коляна опора и на длани. Тук, ако имате проблем с коленете или усещате, че настилката ви е твърда, винаги може да сгънете постелката на два пласта или да сложите одеяло под коленете и по този начин вече ще ви е по-комфортно. А пък китките нека да са точно под нивото на раменете. От тук докосваме земята с пръстите на краката и отлепяме коленете от земята. Избутваме цялата тежест назад, без да бързаме да изпъваме краката в коленете. Но важното е да изправим гърба. Вече няма да ми трябва постелката по този начин, затова ще я изпъна. Задържаме така и избутваме хубаво плешките навътре, докато усетим, че се отварят раменете. Коремът се прибира от само себе си при всяко следващо издишване. Започваме да движим краката, докато отпуснем сухожилията и пръстите. Разбира се, ако тук усетите умора, върнете се на коляна опора и си починете. След което отново повторете асаната. Връщаме се. Избутваме опашната кост нагоре. Избутваме плешките навътре още малко. Отпускаме краката, след което вече можем да ги изпънем. Да съберем леко стъпалата едно към друго, да има разстояние от едно стъпало между тях. И да задържим по този начин, докато се отпуснат бедрата и сухожилията. Много е важно раменете да отиват назад, а да не са напред, защото грешно ще натоварим китките. Дишаме. Във всяко следващо издишване натискаме тежестта назад към петите. Поглеждаме надолу. Ако петите се виждат, леко ги отваряме навън, така че само пръстите на краката да се виждат. И си почиваме. Ако имате възможност да следнете на постелката в детска поза, направете го и отпуснете раменете. Това беше от мен. Упражнявайте позата всеки ден, за да се отпуснат бедрата по-бързо и да свалите петите на земята след време.